capisci, stata. Много време губя. Това е той. Проклятие. Нещата не са никак добре. Сега. Добре. Добрата новина е, че мога да се затворя в стаята. И онзи досадник, Repair Alarm System, нямам. Беше стаята. Добре. 27 не. Мисля, че беше 26. Или... накосвам! О, не, не, не. Влезна във вента. Върнем обратно в проклятие. Добре, 26, 29 и 21. Как да влезна в, например, 29? 26 не е със сигурност. Няма никак да е лесно. Да, върни се. Колко? Колко лесно звучи? Което е... Разбира се. Трябва да минем през целия този път. Да стигнем до тук, да до... Това
вани е хубаво. Излез. О, не. Не. Стой далеч от шкафа. Няма никой в шкафа. Това. Добре, успях да сейфа. Тук е напрегнато. Сега успявам да го избегна, но... Повярвайте ми, няма да е вечно. Добре. Я да видим. Това не е хубаво. Добре. Чувам го. Чувам го зад мен. Къде беше пътя на обратно? Познай нататък. Тук е някъде. Няма места за криене.
Кати. Така. Пътя ми е от къде минах? Мамка му. Добре, някак си трябва да се озова тук. Това не е хубаво. Добре, оттам няма да успея да изля. О, не ми казвай, че... Там мига в зелено. Добре, трябва да мина нататък някъде. Аз ли не го виждам? Добре, трябва да мина нататък. Добре. Това. Трябва да се промъкна по някакъв начин. Damn you, Coleman! You knew that thing was here! Now that's unfair. I thought it might be there. There's a difference. Now, the barcode. 1702, okay? Now let's get down to the dispensary. Of course, of course. A promise is a promise. I'm sorry for putting you through this. I'm going to step into the other room to punch the code in and prime the elevator. Then we can use the key card to take the elevator down. Едвам се измъкнахме.
Pič, pobrzo. Pobrzo. Iskreno se predsnjam. O ne. I'll collect my things and we can leave. Hajde. Pobrzo, pobrzo. О, бягай! Оправи се, оправи се, оправи се както искаш. Добре. Мисля, че не бях особено полезен в тази ситуация, но да се оправя сам. Ако не се беше задържал часа затвора в тази дупка, може би нямаше да умре. Предполагам, че умре. Сигурно е умрял. Нямам представа. Няма и никакво значение. Това не беше хубаво. Трябва да намеря... Травмакет. Как ме преследва непрекъснато? Стън батън, това ще... Това сигурно ще е полезно срещу... Срещу друидите. Ми каза, че трябва да мина през... Малко време преди да... преди да цъфне. Маршал, така... Добре, това не ме интересува. Какво трябва да направя? Това ли? Доста шум издава. Добре.
pourrais chose PML de go. Nije dobre, nikak nije dobre. Treba da vlezmo u Benton, ali... Prosto znam če treba da vlezmo u Benta. Znam či iska da iskoču od njakade. Dobre. Restore power. Kak? Нещо изпускам. Най-вероятно. Че аксесори wire е. Samuels, there's a Dr. Lingard, senior medical officer. She'll be able to find out where they're keeping everything in her office. Oh! Oh, oh. Мъртъв съм. Мъртъв съм. О, не, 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 не. Надуши ме. Добре. Тук се разминах на косъм. Това е една доста, доста дълга стълба. О, не. Мамка му. Ау, това не беше хубаво.
Churgo. Добре, къде трябва да отида? Право на среща. Това няма да протече точно така. Добре. До тук добре, сега остава да успея да прекуся. О, не, не ми казвайте, ще трябва да мина през коридора. Обратната посока. И малкия гад. Добре. Тук тясно. Последния град офис върт така. Имам лошо предчувствие. Имам много лошо предчувствие. This is Lingard, senior medical officer at Sevastopol Station. I want to state, for the record, I have been placed under duress with regards to my patient zero. And Ransom, Season's head of operations, he made certain threats for my career and my certification. I want that on record. God. That woman needed help. I didn't know what type of parasite she had encountered, but it had planted something inside her. I am so sorry. I had no way of knowing what would happen. Вече знаете какво става, когато оставите как беше? Добре. След като инвестигейтнахме, трябва да достигна дам. Очаквано.